И какво става, пичове? Аз съм Крис, а това е Survival Games Film сървърче, IP. Сега ще се покажа нашите екрани. И като цяло, аз пак почвам да снимам, да се опитвам да ви забавлявам доколкото мога. И искам да ви пожелая чиста нова година, да се карате добре празниците, да сте живи и здрави през новата година и всичко да бъде наред. Сега започвам пак да правя видеа, но този път ще бъде леко по-различно. Защото няма да бъде само видеа, а ще има и стримове. Въпреки че машината, с която съм в момента, не поддържа високо качество на стрима, аз се опитам да направя нещо, макар и на по-ниско качество, един вид 480p. Но това ще бъде просто моментно, защото съм започнал да събирам финанси. И до някаква степен съм събрал горе-долу една трета от нужната сума, за да се изгубя нова конфигурация, на която ще тръгват по-нови неща. Ще мога да стримам и да записвам безпроблемното от там. За момента се задоволявам с това, което мога. Понеже пак има нещо. С лаптоп съм, което горе-долу е добре до някаква степен, че мога да снимам навсякъде, но друга страна пък е гадно, защото лаптопите с ниска производителност и просто някак си не съвпада. Аз искам да има качествен геймплей. От моя страна, естествено, ако заслужавам подкрепа от ваша, вие си супер цените. Сега се съсредоточим върху играта. Това мап ми е леко познат. Не е съвсем непознат, но не е и познат. Така че ще се утреме, докато открием нещо въобще. О, какво бягаш, бе? Какво бягаш, бе? Какво? Знаеш, че ще има мазал така. Къде му заклиш, че паеш, те се ще ми избягат пана на мръса. Шибаняка, така или иначе ще си изяде боя. Трябва да се крафтна един Iron мечето с това златен. Няма да е особено лесна задача да направим някакъв прогрес. Аре! Добре, се някъде ще се запане. Охо, тук е друг красавец намирам. Охо! Това беше точно на два удара. Дами и господа. Тук. И това ще загине геройски. Ако не би трябвало. Охо! Здрасти! Там още един чака гибелта си. Може би. Здрасти! Се направи един хубав меч. Се надявам. Добре, човек видях или съм привидял. Вече сме екипирани. Едни бутушки ли трябват, една легендарка и ги правим мармалат. Не сме много, което е добре. Да свършим по-бързо. Всичко ще е так-так, ако успеем да се овладеем, както си му е рада. Добре. Е удачна идея. Ще да чакаме тук или да се въртим тук. Някъде с това спал. Тогава имаме най-голям шанс да намерим някаква храна. Да дойдат хора, които да ни подпомогнат. След като ги убием, ако падне нещо от тях. Тук чест никакъв
Нищо интересно. С храната сме много на ръба. Стъпня. О, там виждаме един красавец. Интересно защо всички са сицилийски. Опа, какво стана тук? Добре, само малко така поизненада. Правя няколко кила тук. Съвсем скоро ще стигнем до дед матч. Защото още един човек трябва да го чисти. Ето го бе. Как му да ми лагне в този тъп момент? Все пак го убиваме. О, има и храна. Добре. Ще сложим тия бутуши, колкото и да са гадни и калпави. Тия. Не, по-добре да са тия. Се възстановим малко, защото трябва да сме свежи там. Са кетчим, както се нарада, както ще трябва да победим. Кой е рекал Господ? Ради. Окей. Почваме ги. Добре. Не трябва да ни лагва. Това е... Не! What the fuck, бе? Стигаме до дед матч. И почва да лагва. Това не е реално, бе, човек. Както е. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за мен и да очаквате следващите видеа и информацията, кога ще има стрим, ако вие желаете. Така че, до скоро!